Здравейте, гейм фенове! Надявам се да ви намирам в добро настроение. Ако пък случайно не е така, то може би след като изгледате това видео ще сте радостни, понеже вашата любима игра за миналата година е била вътре в класацията ни. Ако пък не е там, със сигурност ще ме линчувате в коментарите, но предполагам, че това е риска на професията ютубър. Аз съм Ники, а това е нашата рубрика Pop 5, не Pop 5, както бях казал в предишното видео. И в нея коментираме и подреждаме всякакви неща от гейминга, според нашето лично мнение. И веднага, казвайки това, искам да направя уточнението, един warning, че Fortnite няма да присъства в тази класация. Спокойно, не бързайте да дислайквате, просто Battle Royale може да излезе през 2017 технически, така че sorry. Ако се кефите на GameFan и на нещата, които правим, можете да ни подкрепите, като се абонирате и цъкнете към банката, за да получавате notification за следващите ни видеа. Хайде сега да започваме класация. Откриваме класацията за най-добри игри на 2018 с една много приятна изненада от началото на миналата година. Говоря ви за Celeste. Играта е платформичка, в която проследяваме действията на главният ни персонаж Маделин в нейния квест да се изкачи по една много висока планина. Нали? Реално обаче сторилайнът е много по-задълбочен и ако се вникне в него, всъщност става доста интересно. Celeste притежава много добър геймплей и страхотна музика, качества, които в днешно време въобще не са за подценяване. Така че геймфенове, следващия път, когато Steam има някаква промоцийка, задължително можете да чекнете, няма да съжалявате. Следващата игра, за която си говорим, е последното попълнение на Assassin's Creed Odyssey. След успеха на Origins от миналата година, франчайза на тайните асасини тръгна стремглава нагоре. Освен със страхотна визия и подобрение в геймплея, Odyssey се отличава с много страхотна и интерактивна история. Представянето на Пелопонеската война и вкарването на познати герои като Леонид много допринесоха за потапянето в така иначе вече големия отворен свят на играта. This is Sparta! От номер 3 пропълзява един от най-любимите ни супергерои с неговата най-нова игра – Marvel's Spider-Man. Най-накрая всички фенове получиха това, което толкова много искаха. Качествена игра с много яки бойни елементи и възможността да правиш каквото си искаш в града като Спайди, което в повечето случаи е да се прехвърляш от сграда на сграда. Много ни харесаха и бос битките, които бяха супер напрегнати, а някои от тях и реално доста трудни. Така че геймфенове, ако чуете дали Spider-Man се заслужава, то нашият отговор е категорично да! На втора позиция сме поставили GTA в Дивия Запад, или иначе казано Red Dead Redemption 2. От Rockstar не ни разочароваха и успяха да изпълнят обещанието, което бяха дали, а именно, че втората част на Red Dead ще бъде по-добра и от първата. Геймфенове играта е просто супер забавна. Да, има интересна история, но основната причина, поради която е толкова успешна, е невероятният отворен свят, който просто ти позволява да правиш всичко, каквото си поискал някъде. Браво, Rockstar! Дойде време и за първото място в нашата класация. Няма какво да го въртаме, хора. За нас най-добрата игра на 2018 беше God of War. От Sony направо ни щупиха главата с тази нова версия на Кратос. Един такъв по-тъжен, депресиран, остарял и баща. Question mark? Обаче, в крайна сметка това много бързо изчезна, защото си пролича, че епичните бос битки все още са си тук, този път с богове от скандинавската митология. Не случайно God of War беше избрана за игра на годината, което говори, че е еднакво приета както от критици, така и от истинските геймери. От Sony могат да прибавят още един приз към своята витрина, а именно нашият. Този за най-добра игра на 2018. Да ви е честит! Геймфенове, преди да си кажем чао, искам да споменем някои Honorable Mentions игри, които също много ни харесаха, правихме топ 10 може би, със сигурност щяха да влязат. Това са Far Cry 5, Detroit Become Human и Monster Hunter World. Това беше от мен, надявам се видеото да ви е харесало. Кажете ми долу в коментарите как вие бихте подредили класацията и коя е вашата любима игра за 2018. Също така, ако ви е харесало видеото и искате още такива, лайк бутона и споделете с приятели, за да можем да видим, че нашата рубрика Pop 5 ви е харесала и искате още такива видеа. Абонирайте се за GameFan и ни последите в социалните мрежи, защото така супер много ще ни помогнете. Аз бях Ники, а ние не сме Game Over, защото ще се видим следващия път. Чао!